Кой си пъти? Служи го на джейкър, не по-лесно. Добре, ай, служи и флаши на това. Само и трима, гледай само. Е, така ще го кажа. Е, май ще имаме автокейшн, не? Тук като гледам... Да, отново, конекция. Но тук малко има... Ама тъски на Атемтик Тури Конект. Ай, утре да дойдем по-рано, за да пишем. Аз сега идвам. Аз ще нямам много да. Що? А днеска зайди, ще бъде добре. Мале. Аз съм прекол, ваши дай най-важните неща тогава. Аз съм с Space is Gold. Ще си възможно. Не, на локната камера. Ще започи локната камера. Но ме не сега ще почи с локната камера. Ще го пея. Как ще ги казвам? Год, год, три. Аз, ама обаче аз този. Аре, бе, той е Африка. Или ние сме Африка. Или на нас ни Атемтинг Тури Конект. А те тук дали са така? А някои дали са всеки? Те са на едно две. Оф, ако ме дадат това аккаунт с кинчетата, аз ще си дадат те сега. Това е Биби. Да, ти беше и там. Ама не знам какво е юзър. А, май ние сме Африка. Ама не е това, че е написано. А, добре. Точно най-добре. И не ти е по-добре. Не, ти не са изобщо по-добре. Гледаш някакво. Пък другите следа, че има една. Бе, сега го смени на JK. Да, е, няма. Смени го. Ама, стопли два мами. А, не, той. Аре. Майната ти. Сега, флаш да си звук. Бате, ако... Ще опна... Игнайте! Ще опна единицата, бе. Или аз я опна. Кой е единица? Не, много я пивам, но е доста добро. Кют е много мощно, ама обаче... Да, да, ама първо ще е много добре дело. Просто кой играем? Бам, се ми има имам. Кой? Бам. Ще гледаш ако... Я лаг. Аз съм What the fuck? Нещо. Аз не съм играл лего. Я по-добре да включи използвам, защото ми е малко да използвам. Сам казвам. Я цъкай с пес, постоянно. Най-най. Не, бе. Не, тачка. Не, се бъдам дабовите. Някой минул ще е кит на заложи. What? Малко лаги. Малко. Идея е мини. Чакай, нека да излезе. Да, бе, добър. Абе, що сте на такова? Скачай! А кой ще е такова сме? Абе, че не сме? Боже. Чакай, ма защо сме на нормал? Ай, не знам. Флаш, флаш, флаш. А флаш ти казвам. А, аз бе. А, флаш. Да, кюто защо е на такова за християн? Е, за кюто? Не бе, не, не, не. На кой казва? Афо, на кой казва? Ето, не си кой. А, е. За Боже. А, да, ме. Дай по-трек. Ей, защо не ти слушам? Аз? Мога, аз послушам. Ще да Аз не
Pouczaj do dźwignika. Dawaj, dawaj, dawaj. Takie ma kartę. Ignite. Flash. Майко. Викам ти, флаш ми, ти флаш. Това е трейлера. Правилата ще чака към блога с PlayStation. Най-новото събитие отново Let's Play. Какви са най-та година. Миналата година беше уникално. Тая година ще е още уникално. Кога е това? 11-12 марта. А къде е? JoyStation. Да е сега. Айде, кой има? Айде, малко файме и от вас. Да, малко. Ето майко. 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 Играй, победи. Значи без него ще е мале. Тя ще е много по-добра. Я бе си не дава. Не, няма мана. Това няма мана. Може да вземете?